Следващата комбинация е комбинацията, която играем в редица. La combinación que hacemos en una línea todas juntas. Тук ръцете, хванати сме за ръце, абсолютно рамо до рамо, много близко една до друга и всеки път, когато изнасяме десен крак напред, изнасяме също и рамото. Комбинацията беше следната. Раз, два, три, четири, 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 раз, два, три, четири. Така, имаме следното нещо. Десен напред, връщам. Десен, връщам два пъти. Uno, dos, uno, dos. La tercera vez será doble adelante, doble atrás. Третия път имаме двойно напред, двойно да назад. Раз, два, три, четири. Раз, два, три, четири. Хайде цялото и раз, два, три, четири. Раз, два, три, четири. Раз, два, три, четири. Раз, два, три, четири. От тук имаме един скок. Скок, раз, два. Скокът трябва да стане хоп в диагонал с свиване на ръцете. Hop con los dos y aquí voy a saltar, pisar a la derecha y saltar atrás. Стъпвам с десен, скачам на него и изнасям назад. Раз, два. Хоп, раз, два. Още веднъж скочаме. Скок. Раз, два. Трябва да остане отново десен свободен. Значи раз, два, три, четири, два, два, три, четири. Добле. Добле и скок. Сальто. Me quedo aquí, voy a colocar. Раз, два, три, четири. Se queda derecho, voy a saltar y cruzar derecha y izquierda. Salto, cruzo atrás, salto, cruzo atrás. Значи след скокчето, скокче, връщаме, хлопка, хлопка, отскок надясно, отскок наляво. И я повтаряме два пъти. Хайде да я видим с музика.